Меморандумът е опит за политическа търговия, прикрита зад привидни лозунги за спазване на принципи. Мария Габриел се изправи пред медиите след среща с посланиците на Европейския съюз и Съединените щати, на която им обяснила как тя лично разбира управлението на държавата, а той в категорично противоречие с предложения меморандум. Намирам меморандумът като ултиматум и опит да променяме закони според партийните си интереси. А по-подробен прочит показва една единствена цел – политическо овладяване на независимата съдебна система, контролните органи и регулатори. Габриел беше категорична, няма да подпише документа, защото не приема държавата да се управлява при неспазване на основни принципи на демокрацията и погазване на Конституцията. Текстовете от меморандума ясно и категорично сочат, че по същество този документ предлага, забележете, две политически сили да се споразумеят в абсолютно противоречие с Конституцията, демокрацията и европейската практика за подялба на регулатори, съдебна система и служби за сигурност. Вицепремиерът коментира и част от предложенията в детайли. Един от акцентите – съдебната реформа. Тя риторично попита защо в нея амбициозно са заложени цели като за цял управленски мандат. Ако беше толкова лесно, защо не го заложихме и не ги постигнахме до този момент? Или ще се изискват от мен с ясното съзнание, че няма да могат да бъдат изпълнени? Мария Габриел критикува остро и предложението по отношение на външната политика. За външната политика черно на бяло е документирано, че външната политика ще се води на два гласа. Искам да подчертая, че за мен външната политика се базира на националните интереси и националните приоритети. И България трябва да говори в един глас. Според вицепремиера, документ, изпратен по приложение за чат, не цели постигане на съгласие. Така наречения проект на меморандум е изготвен с хоризонт до декември 2024 година, но за период от 4 години. И аз не разбирам, на всеки 9 месеца ли ще се подписват меморандуми или само за 9 месеца, в които премиерът ще е от ГЕРБ. Габриел е категорична с предложения меморандум. Продължаваме промяната, саботира процеса по разговорите и показва нежелание съвместното управление да продължи.